висока енергийна ефективност. Паладиум предлага жилища САК 16 на цени от 609 евро на квадратен метър и търговски площи под наем от 1,5 евро на квадратен метър. Елате и разгледайте Паладиум на улица Боряна и улица Иван Радоев 7Б. Повече на aspo.bg. Обиколи света с куфар в ръка от Samsonite. Участвай в играта на Samsonite и номинирай своя Samsonite посланник. Влез на samsonitebg.com, за да разбереш условията на играта. За да участваш, трябва да изпратиш снимка на човека, когото искаш да номинираш за посланник на Samsonite. Така имаш шанса да спечелиш една от 4-те изключителни седмични награди на Samsonite, които ще обявим в шоуто на блондинките. Накрая големият финалист ще получи комплект куфари Samsonite и възможността да бъде посланник на марката за България. Разбери повече за условията на играта на samsonitebg.com. Samsonite. By your side. Дайхман отваря! Дайхман отваря! Големият избор на обувки на цени без конкуренция за 8-ми път в София. От 17 април в магазин Kaufland, квартал Овча купел, улица Кукуряк 3. В деня на откриването изненади за всеки наш посетител. Дайхман. Защото обичаме обувките. А татко каза, че на мен ще ми купи колело, ама друг път. Вече няма друг път. Другият път е сега. В Хиполент с 15% намаление. Какво чакате само до Великден? И само във верига магазини Хиполент всички модели и марки велосипеди с 15% намаление. Ние знаем кои хитове слуша България. BGTOP40.BG. Най-големите хитове в най-богатия музикален портал у нас. Музика, видео, снимки, новини. BGTOP40.BG. Всичко, което те кара да живееш с музиката на едно място. BGTOP40.BG. Хей, тичай за нов куфар, защото туристическа агенция Fresh Holiday ще го напълни с ваканционни предложения. Празнувайте Великден или майските празници в Солун и Метеора. Или изберете която и да е била различна дестинация, пътувайки с Fresh Holiday. Виж повече на freshholiday.com.